И като една сметка, която ние сега получихме с теб, тази сметка. Фискален бон. От Института за пазарна икономика е издадена тази разходна бележка. И Петър Ганев е при нас, за да я разчетем, понеже имаш това да го плащаш за тази година. Ама общо 6306 лева. Всички. 6306 лева. Всеки българин ще има такава сметка. Толкова излиза, като се погледне за кое, колко пари отиват. Но Петър сега ще ни разкаже по-подробно. Има и стари сметки, 3149, дълг. Който, какво значи това? Тази година ли трябва да ги дадем и тях или можем да разсрочваме? Това, което е стари сметки, е на практика консолидирания дълг на държавата. Тоест, това нещо се плаща доста години напред, включително много често се взима нов дълг, за да се плати стария, но все пак той намалява. Това е добрата новина. Mm-hmm. Той беше над 4000 лева преди една-две години, сега леко пада и ще продължи да пада. Може би в началото трябва да кажа, това е, разбира се, сметка, така съвсем, за да я разберем унагледено, да, колко дължи всеки един, не е буквално, но ако се разделят, не, това, май, се съвсем сметнат буквално парите на държавата, какво ще излезе? Да, на практика, по подобие на касовата бележка, правим тази разходна бележка. За поредна година. Където е целият бюджет, на практика тук е НОИ, тук е здравната каса, бюджета на общините, всичко е тук. И разделено по функционални пера, които са разбираеми, здравеопазване, образование, отбрана, администрация. Колко се пада на всеки един човек, но тези 6306 лева, това са средно на цялото население. Тъй като всички сме данъкоплатци, дори и детето като е на училище, купува баничка, той е данъкоплатец, плаща ДДС. Разбира се, работещите, в това число и ние и всички в това студио, плащат доста повече, поне двойно, тъй като там е голямата тежест на подоходния данък, на осигуровките особено, разбира се, и потреблението най-вероятно е по-голямо. Така че работещите ще платят доста повече от тези 6300 лева. Хайде сега да кажем, държавата много често и политици казва, давам пари за това, давам за онова, парите ги даваме ние. Първо да се разбере по този въпрос и второ да видим тия пари, които ние ги даваме. Къде отиват? Къде и как отиват и къде има такива разходи, които са непростимо високи, с дупки, където изтичат нашите пари, пък не отиват за друго по-важно. Сега това, което виждаме е, че най-много пари отиват за пенсии. Да, това е традиционно, там няма... Така. Трудно може да има и някаква вариация. Около 10 милиарда е това, което плащаме за пенсии. Съответно, то се пада по над 1400 лева на човек. Допълнително, разбира се, има и още около 2-3 милиарда, които са социални помощи и обезщетения пак в бюджета на НОИ. Майчинските са там. Нали, това са разходи, които не са особено гъвкави. Социални, те вървят с права, хората се осигурявали, така че хем са най-много, хем трудно могат да се променят, обикновено върват нагоре. Искам да питам за здравеопазване. Виждам, че това е следващото по големина перо. Да. 746 лева всеки от нас дава, осреднено е това, разбира се, да, за годината за това. Това парите от здравни вноски ли са сметнати тук? Или са разпределени от общия брой данъци, който плащаме към това, което здравеопазването, да, ни дава? Да, това са всички разходи за здравеопазване. Основно здравна каса, но не само. Министерство на здравеопазването също. Държавни разходи за здравеопазване, разделени на всички граждани. Ако гледам само вноските, хората, които работят и плащат вноски за здраве, нищо чудно да им се натрупат и повече в рамките на годината. Но наистина здравеопазването се оформя като доста сериозен разход. То си расте с по 400-500 милиона на година. И лошото е, че там продължава да няма реформа. Тоест към момента се обсъжда, има работни групи, евентуално следващата година ще има план, а пък последващата нещо се разбива модела. Друго, което много пари гълта, транспорт и съобщения. 479 лева от сметката. Защо отиват толкова много? Заради БДЖ ли е това? Тук е и БДЖ. Там знам, че има развитие. Почти цялото ръководство се подаде оставка, може би се сменя. Но да, тук има много неефективности на държавните компании. И Български пощи, и БДЖ, и инфраструктурата железопътната. Тук, разбира се, влизат и много капиталови разходи, включително европейски средства. Много често ние не ги изпълняваме. Тоест и тази година имаме много предвидени, ама по-малко похарчени. Но да, тук има доста, както в администрацията има доста неефективности, в транспорт и съобщения, тъй като има много държавни компании, също има доста малко такава голямо прахосване на тези 479 лева. Това ли е, защото не може да минем цялата сметка? Казват, по-хубав бюджет не е имало, това е най-големия. Някои казаха, ама то не е пица, то е тлъста лазаня. Има ли каца без дъно в някои харчове според вас? Има със сигурност.
Има разходи, които носят по-голяма ефективност, тъй като имаше някаква промяна. Например, за образованието, това си вид инвестиция в човешки капитал. Там се направи промяна, нов закон и в професионалното, и дуално, отделно за средното образование. Там нещо се случва и има удвояване на заплатите на учителите, нали, до 2021. Така че там според мен има промени, има някакъв смисъл от средства. Но, например, в здравеопазване, в администрация, в отбрана, наистина се наливат едни пари без никой да може да обясни. Аз, например, не разбирам тези 415 лева икономически дейности, в това число енергетика. Това през сметките, които плащаме за... Да, това са пари, които до сега не се виждаха. Фонд, който се пълнише от продажба на квоти и ние, като си плащаме задълженията за обществото, които са в сметката за енергетика. И оттам отиваха за дългосрочните договори, за зелената енергия. До сега не бяха в бюджет. Mm-hmm. Сега влезнаха и точно се появиха колко са много. Много по-прозрачно ще стане прехосването и в енергетиката. Ми те са почти колкото вътрешен ред и сигурност. 1,7 милиарда лева. Транспорт и съобщения, за които ти говориш. Залагат ли се по този начин парите в бюджета, че накрая да има един голям ресурс за разпределяне директно, да е в ръцете на властта, да, и да се заобиколят правилата? Да, това вече случва се 2-3 години, затова има и такъв излишък на трупа над 2,5 милиарда лева. Идеята е, че когато се натрупа излишък вътрешен, собствен, от преизпълнение или от задържане на разходи, ти можеш да го харчиш с дискреция, с решение на Министерски съвет. Това политически е добре за всяко едно управление, тъй като можеш да оказваш влияние, но от бюджетна гледна точка не е правилният начин. Почтено ли е спрямо избирателите и да наплатите? Не е почтено и спрямо кметовете. Чухме и малките кметове, които са зависими от големите кметове, а пък големите кметове са зависими в общия случай от Министерски съвет, който в голяма степен отпуска и към общини такива допълнителни средства. Да. Защо се прави, по-лесно се управляват тези пари по преценка на правителството? Да, по-безопасно е да не объркаме да излезе някакъв дефицит и в същото време дава много лостове за управление. И то в лоша гледна, т.е. за поставяне под влияние и, нали, по-добре да си близко до властта, за да получиш и допълнителните пари. И понеже всеки бюджет е и прогноза, да попитам, тази сметка, като я гледаме, правиме ли си сметката, каква ще бъде следващата сметка? Дали ще е по-висока или по-ниска от 2019? Последните две години доста набъбва сметката, с по 500-600 лева. Официалният план за последващата година е да няма такова нещо, но средносрочната рамка винаги казва, няма да вдигаме разходи, пък после като дойде бюджета се гласува, се оказва, че се вдигат 4-5 милиарда. Така че няма яснота. Единственото, за което има така посока, е, че старите сметки, дълга ще върви надолу. И това е обосновано наистина от все пак добрата икономика в момента. Но разходите в последните години върват нагоре. Само трябва да кажем, че тези 6306 лева, които са средно за всички, всеки може сам да сметне личната си сметка на специалния сайт, който направихме колко давам БГ там, въвежда своята заплата, въвежда своето потребление, пушиш, не пушиш и в крайна сметка ще имаш лична сметка, която ще каже точно колко даваш. И ще те направиш щастлив. И ще получиш... Повечето хора май стават нервни, но все пак ще бъдеш по-информиран. Много благодарим. Да вървим напред. Предлагам, че трябва да поработим. Трябва да плащаме. Трябва да работим. Обикновено работим до май месец средата за държавата. Така че... Минимум. До май, от януари до май месец, да, за да работиш за държавата. Това. И после каквото остане. После каквото остане. Да. Благодарим много.